Браво! Точно така! Ах, той е хитрец. Сега ще видиш, малък кучи. Изручи такова. Къде си? Мъртъв си. Късно е, хлапе. Вече сме в къщата. Ще те пипнем. Добре, елате да ме хванете. Ах ти, малък. Сега вече си мъртъв. Марв, Хари, защо си бос? а ти защо си се маскирал като пиле? Аз съм тук горе, кретени и такива. Елате да ме хванете. Предавате ли се или искате още? Стари ми помогни! Пипнах. Не! Хари, не мърдай! Марв? Не мърдай! Марв, какво правиш? Господи! О, Боже! Улучих ли го? Къде е? Къде се дяра? Няма значение дали си го улучил. Харесва ли ти така, а? Глупак такъв. Искам онова хлапе. Хайде, хвани го. Затвори си устата. Момчета, погледнете насам. Бързо обратно. Бързо.